Аз съм Ивайло Бушнаков, а вие сте в моя YouTube канал. Преди да продължим към видеото, моля да се абонирате за канала, да чукнете камбанката и да харесате това видео. Но все пак, ако се нуждаете от качествена пострижка, направена от истински професионалисти, посетете салоните на Billionaires Club, The Best Barbershop in Town, Бургас и Созопол. Добре дошли в моя подкаст! Днешният гост е доста интересен човек. Културист, юрист, бивш боксер, активно трениращ и успешен бизнесмен. Как можеш да бъдеш всичко това? След малко ще разберем. Представям ви Петър Низамов. Добре дошъл, Петър Низамов. Радвам се, че прие поканата ми да бъдеш гост на нашия подкаст. За мен е чест. Как си? Добре. Виждам те, добре изглеждаш, тренираш активно. Благодаря. Продължавам да тренирам. Ще се готвим за състезание скоро. За какво? Състезание? За състезание пак по културизъм. По културизъм? Да. Супер. Много добре. Аз съм следил известно време във Фейсбук и забелязах, че си доста интересен човек. С много неща се занимаваш, всъщност. А преди това си идвал при мене за да те оправя брадата, да те пострижа, нали, да те боядисам. Но не те познавах. След това, като се добавихме във Фейсбук, видях, че си доста интересен човек. Затова много държах да бъдеш мой гост, за което ти благодаря, че прие поканата ми. Аз се чудя как се справяш, как стигаш навсякъде, как се оправяш с ежедневните ангажименти, толкова много задължения имаш, толкова много работа се занимаваш. Откъде черпиш тази енергия и сила? Давам всичко от себе си. Наистина давам всичко от себе си. Почти свободно време нямам за мен, за личен живот. Личният ми живот е оставен на заден план почти изцяло. Гледам, нали, да бъда перфекционист в повечето неща, които правя. Обичам, когато правя нещо, да съм добър в това нещо, което правя. И най-много мразя нещото, което най-много мразя на света е посредствеността. И когато правя нещо, мразя да бъда посредствен. Повечето хора, примерно, са успешни бизнесмени и си гледат само бизнеса. Те са работохолици. Работят и забравят да си гледат здравето. Повечето активно трениращи хора само тренират, те пак не работят, нали, другата крайност. Ти как успяваш да си на двата фронта? Хем да си успешен бизнесмен, хем да си активно трениращ. Какви качества трябва да притежава един такъв човек, който успява да стигне навсякъде? Един мъж, според мен, трябва да съчетава в себе си много качества. Не да бъде само физически или само умствено развит. Трябва да притежава и мъжката сила, трябва да има мъжката воля, трябва да има способността да издържа семейство и да му осигурява благополучие. Всички тези неща в съвкупност превръщат едно момче в мъж. Така е, много си прав, за което трудно е наистина. Сега виждаме, нали, наяве какво има хората в днешно време. Активно работещите хора са с шкембета, нали, виснали. Пък активно трениращи хора пък нямат време за работа. Те си тренират хората. Двуразови тренировки, триразови тренировки, гледат да се почуват, после пак да ходят на тренировки. Може би твоето потекло, нали, може би твоя ген са ти помогнали. Мисля, че ти си различен. Нали? Не всеки може да прави това, което ти правиш. Може би наистина има част от наследствеността, което е да е въплатена в мен, защото моето потекло, както каза, е свързано с хора, които са революционери, хора, които са били убивани, репресирани, вкарвани по концлагери. Смели хора. Да, смели хора. Много малко от тях са починали в леглото си. Моя прапрадядо е човека, който е на паметника пред църквата храм Свети Кирил Методий. Тук, където е в Бургас? В центъра, да. В центъра? Най-големия храм в Бургас. Това е първата българска църква и до него е първото българско училище в Бургас. Тогава се е казало Сапиргус. И моят прапрадядо, Поп Георги, който е, нали, на паметника,
е дарил собствената си къща и собствения си двор. Той е бил син на чорбаджи, имали са към 9 къщи. Той е дарил 6 от тях с дворовите, за да може да бъде построено първото българско училище и първата българска църква. И той е първия български поп и първия български даскал, нали? Тогава са казвали даскали, но учител в Бургас. Тогава Бургас е бил един елинизиран град, където е имало гръцко училище и турски училища. Да. Също така той е реално в Бургас, нали, ако смятаме Бургас заедно с кварталите, първото българско училище е училището в Изгрев, Климент Охридски, което тогава се е намирало в село Атанас Кьой. Но то също е построено след като моят прадядо е събрал селените на събор и тогава се е взело решението за построението на това училище. Но там, нали, той няма такъв дял, нали, да е дарил нещо, но за църквата Кирил Методий и училището Кирил Методий той дарява с къщите си и оставя 3 къщи за неговите дъщери. Една от тези дъщери, Цвета Попова, е моята прабаба. Ела, значи той освен че е бил, може би, силен човек, той е имал и голямо сърце. Да. Искал е да направи нещо хубаво за обществото. Не гледал само собствената си изгода. Да, да дариш къщата си е голямо нещо. Няколко пъти е бил воден до бесилото, защото той е бил... Бесилото? Да. Той е бил един от главните участници в борбата за църковна независимост. След Иларион Макриополски, той е единственият поп, който чете Великденската молитва, без да спомене гръцкия патриарх, след което гръцките фанариоти веднага започват да му правят интриги, гонят го от църквата и правят интрига пред турските власти, че той прави революционна дейност, което също е вярно. Той даже има книга за него, където казва, че той е единственият човек в Бургаско, който се е срещал с Левски, но това не е доказано. Нямаме доказателства. Тази книга искам да я прочита, аз обичам да чета книги, така че искам да я прочита. Ще дам да я прочетеш. Те има няколко книги за поп Георги и аз смятам, нали, баща ми също събрал от много книги, от много източници и направи един ръкопис, който той баща ми почина, но аз ще го издам, който е свързан с историята на Бургас и главно с моя прадядо поп Георги. Неговия зет, Хоци Низамов, откъдето идва моето име, е пък първия книжар в Бургас. Той е имал книжарница в центъра на главната и е бил благороден човек, е давал безплатни неделни уроци на неграмотните. Тогава е имал голям проблем с неграмотните, говорим за 30-те години на 20 век. Да. След което, след комунизма, той е вкаран в концлагер, неговия зет, моят дядо, е също убит от Народния съд, защото е бил офицер, царски офицер. Баща ми не му са му разрешавали да учи до 70 и някоя година, след което, нали, той завършва икономическо образование, стана главен счетоводител на Петрол, беше председател на синдиката на Петрол, даже стана известен с това, че изравни заплатите от чистачката до директора в права линия. Той каза, че когато той е постъпил на работа в синдиката, когато е станал председател, кривата на заплатите е вървяла от чистачката леко изведнъж, когато дойде заместник директора, главния счетоводител, рязко. Да. Той казва, аз сложих линейката отдолу догоре и ги изравних по права линия. Да. И все още ме срещат негови бивши подчинени, които като ме срещнат, те получават сега много висока пенсия, благодарение на него, защото той си ми е дигнал заплати буквално преди, нали, да излязате в пенсия. Много добре. Аз виждам, че твоето потекло е много хубаво потекло. Като казвам хубаво, нали, благородно, с добри сърца и големи сърца. Но с тежки съдби. Тежки съдби. То винаги е така. Да. Ти какъв си бил, какъв беше като малък? Как порасна, какъв беше после като тинейджър? Може да ми разкажеш? Разбира се, това е интересна тема и съм сигурен, че на бургазли ще ми е много интересно точно това. Първо, за моето семейство, аз съм роден в семейство между синдикалист баща ми и учителка майка ми Елена Низамова, която е една от най-добрите учителки в Бургас, която поема главно трудни случаи с деца с синдром на Даун и успява да ги изкара да завършат с другите нормални деца, а не да ги изпращат в помощни училища и знаете, те винаги ги приемат като аутсайдери. Да. На много такива деца е помагала.
Аз в това семейство просто нямаше как да ме оставят да ни уча. Да. Още от малък баща ми ме Ти си запали бил, по историята. предполагам, примерен ученик, така имал си добри оценки. Да, доста добри оценки, но бях много буен. Много буен. Много буен. Едновременно се оплакваха за буйността ми и едновременно... Те хваляха за оценки. Да, използваха суперлативи, че съм бил гений и така нататък. В пети клас ми стана любима географията. Ходих на състезания с големите, с 9-10 клас от природо-математическата и станах трети. После в 7 клас станах първи на Олимпиадата по химия в България. После начетоха по наредбата. Първия ден ме четат по наредбата. В наредбата в училището ме изправят пред целия клас, нали, че е станал първи по химия в България на Олимпиадата. Браво. И след една седмица ме четат по наредбата, че съм се сбил като каруцар в училищния двор. Но, Двете крайности, нали? не се учи много буен, нали, едновременно учещ. После влязах в английската гимназия, тогава беше много трудно, ние като сега гледам, доколкото знам, английската гимназия доста е паднала бала, но тогава беше наистина на върха английската гимназия. Там вече може би и времето повлия върху мен, защото тогава много от сегашните младежи не знаят въобще как беше тогава времето. Да. Не беше въобще така спокойно, както сега да си излезеш, нали, спокойно, с приятел. Много боища имаше, нали? Постоянно. Това с биеш е било нормално. Нали? Ако не се сбиеш, ще те набият. Да. Със сигурност. Сега вадиш телефона, и спира човека. Не, сега е съвсем различно. Сега е съвсем различно. И от държавата, и самия менталитет на хората е различен. Сега, нали, да удариш един шамар на някой е страшно нещо. Но тогава това нещо беше... За доброто. Да. И в един момент аз бях принуден или да мога да се защитя и да мога да защитя моята приятелка, или да бъда бит. То нямаше средно положение. И може би тогава съм се увлякал, тръгнах да тренирах бокс, тръгнах в лоша... Ти си бил боксер? Да, бях боксер, ставал съм и шампион. Тръгнах в лоша компания, но искам тук да изясним някои факти, защото... Каква компания? Побойници. Побойници, хора, които, нали, така да се казва, се разчитаме един на друг. Да. Но искам да уточня, че моята компания, сега не мога да гарантирам за всеки по-отделно, никой от тях, поне аз доколкото съм знаел, никога не се е занимавал с някаква престъпна дейност. Всичките бяха облечени за 2 лева, нямаха 5 лева в джоба и си бяхме просто едни, как да кажа, едни младежи, които не им пукаше от никой и ходеше и реално, специално за мен говоря, сега за да сигурно има от моята компания, които не са правили точно така, има и такива, които навлици, които се завъртяха покрай нашата компания, за да, нали, да се съобразяват с тях. Да използват и да казват, че едва ли не, ако стане нещо, те ще се застъпят за мен. Но аз не мога да поема отговорност за всеки, който е правил. Те не са ми братя, сестри и така нататък. Но аз, когато съм се бил само с силни, с хора мутри, хора, които тормозиха града. Даже аз бях едно обикновено момче. Нали, тренирах бокс. Моето име стана известно в града, когато набих една много лоша мутра в Бургас, които всички го мразиха. Те бяха... Даже се говореше в Бургас, че те са поръчали Георги Мечката на първа част на милиция. И бях излязъл един път с една приятелка, нали, която харесвах и която исках, нали, да се получи нещо между нас. И бях си взел 2 приятелки, които бяха приятелки на мои приятели с цел, нали, интервенция. Да. Нали, да могат, нали, да се почувстват, да е по-спокойна и, нали, да излезете с компания, а не само двамата. И тогава те се заядоха с мен, един ме удари и аз вече ми падна пердето и ги набих всичките. И всичките, като целият град, после, знаете ли, лапито, дето наби, аз бях 17 годишен. Да. И аз тогава станах реално известен с лапито, дето наби, няма да кажа кой, защото сме познати така. Да. Не искам, нали, да се говори за това нещо, да кажа точно за конкретно, но всички ме познаха, даже полицаи ме спираха, верно ли, че това, браво, а пък тогава там стана, нали, по-популярен. Нали? Да, и радваха ми се не заради това, че съм набил този мутрата, ами защото те бяха наистина истински гадняри. Тогава имаше една мода,
лятото ходиха с едни бели панталончета, малко така даже по-прозрачни и те като минаха покрай техните имаха кафе в центъра на главната на Богориди, срещу Метропола. Сега не знам как се казва това кафе в момента, но това е до Републиканска бившата на Богориди. И който минеше оттам, те го целиха с водни пистолети с кална вода. И хората реално заобикаляха, като стигаха до там, заобикаляха и продължаваха нагоре. И всичките много ги мразиха. И когато разбраха, че аз съм ги набил, всички бяха във възторг. Да. След това, нали, вече тръгнах в тая по-лоша компания. Нали, имам и случаи, където сме се сбили, но аз ви казвам, че никога не съм се бил с по-слаби. Винаги съм се бил с по-силни. Имаш предвид, никога не си използвал силата ти, за да тормозиш някой? Не, никога не съм се налагал с сила. Но така сте минали тинейджърските години, нали? Имало е ситуации, в които ти или ще се защитиш честта, достоинството срещу човек, който очевидно не е някой нормален, спокоен, хубав човек, който ни го заслужава. Или ще се оставиш да бъдеш унизен, смачкан и така нататък. Но никога не съм тръгвал аз да се заяждам с хората или от рода на какво ма бутна, какво ма гледаш и така нататък. Това са смешни работи. Аз за мен винаги е било важно да се държа културно, защото знаеш, момичетата не харесват такива неща. Да, така е. Може би се носи славата, нали, че искаш ли да обясниш пред зрителите за тази лоша слава в миналото, която нали, така се говори за тебе, в групата, когато си бил там в тези младежи, които сте събирали. Искам да изясня, защото постоянно се говорят небивалици и са тиражирали. Ти си бил главатар на тази компания. Може би да съм бил авторитет в тази компания, но тази компания никога не е била групировка, банда и така нататък. Това ние бяхме приятели. Може и, както казах, може да е имало навлици, които са мъкнили с нас само и само, нали, после да казват, нали, ако стане нещо, те ще застъпят за мен, хората да ги е страх, нали, да им направят нещо и те да използват това нещо за лоши неща. Но никога не съм го правил с цел да се налагам, да тормозя хора и така нататък. Никога. Това е за мен винаги, даже много пъти съм се карал с мои приятели, затова даже това момче, което го убиха, моя Калян, голямата рижа, който го убиха, да. Това е доста известен случай в света. Да. В национален мащаб. Да, но искам да кажа, че повечето неща, които ги приписаха на него, са характерни за неговия брат, а не за него. Тоест, винаги, когато има един голям брат, който е силен, машкар, защита, винаги малкият става леки. Повечето пъти е така. Защото знае, че той ще го защити. Аз много пъти съм се карал с Калян и съм му казвал, остави го. Той това иска. Да. Нали, дали ти ще го набиеш един братски бой в къщи, той е готов да изтърпи един братски бой, само и само да излезе победител в ситуацията. Да. И той постоянно ходеше, заяждаше за стоя с Соня и Калян ходеше да се разправя. Да. Но такива да се бият слави, да се продават наркотици, да се взимат колите на някакви тинейджери и такива глупости, това ги правиш с Симеон, на Калян брат му. Даже аз съм го бил 2 пъти него, точно заради това и се карах с Калян много пъти с него. Аз по принцип не ги познавам момчетата, но по имена, нали, малката и голямата рижа. Сега кой е малката рижа и кой е голямата рижа? Този Симеон е, който е остана жив. Малката рижа. Да, това е малката рижа, да. А този Калян е, значи, ако един е на екватора, другия е на Северния полюс. Това са коренно различни хора, като психика, като емоция, като разбиране, като морални ценности и така нататък. Съвсем различни хора. Мисля, че Калян беше широко скроен, а той е комплексиран. Да. Мисля, че от единия на Северния полюс, другия на екватора. Просто са много различни, наистина много си приличаха. Да. Като външност те бяха като близнаци, буквално. А като вътрешност, като хора, са коренно противоположни. Хората казват 5 пръста в една ръка не си приличат. Така че и братата не си приличат. Понякога не можеш да избереш майка си, баща си, брат си, роднините, не можеш да ги избереш. Но за мен аз и на него съм му казал това, че той е продукт на него.
Тоест, ако той не го защитаваше така за всяко нещо, когато е виновен, нали, когато не е виновен, може да го защити, но когато очевидно е виновен, Не трябва. да. И той постоянно го защитаваше, даже аз съм се карал с него, два пъти съм го бил, то с Симеон малкия, и два пъти се скарах после с брат му заради това. Но той си беше виновен. Един път беше, защото аз постоянно говорих на другите, че не трябва да го защитаваме това, нали, Лики. Защото той си прави каквото си иска и утре може да отиде президента да удари един шамар. Нали? Да. И той един път ме издемна и ме удари в гръб. Да. Ама нищо ми стана, значи какво ми стана, аз се обърна и го изсипах. И единия път, пък другия път беше срещнал приятелката ми в центъра и нещо беше и казал. И аз после го видях и пак го шамариха. Защото той от тези хора, дето ако си подари пръст, ще трябва да му удариш ръката през рамото, защото в следващия момент ще играе охорона на главата, ако не му удариш. След смъртта на голямата рижа, колко години след това ти спря да се движиш с тази компания и как стана това? Защото все още може би има младежи, където са в лоши компании. Как да се отделят от лошата компания? Как да започнат нов живот? Искам да... този случай, който стана с Калян, беше преломен на точка в моите вътрешни разбирания за живота. Преди това, нали, като младеж си мислих, нали, че всичко, което лети, се еде, че едва ли ние сме голямата работа, защото, нали, са бием, можем да бием всеки и така нататък. После обаче осъзнах, че това е точно обратното. Че всъщност ние не сме най-голямата работа, не сме най-големите шматки. И затова реших, че трябва да се търси нов път. И може би, аз съм го казал и много пъти. Хората казват, нали, как ти успя, нали, да се отделиш от компанията, да се промениш, да станеш съвсем различен от тях. Аз смятам, че не съм се отделил от компанията и съм станал различен от тях. Аз съм си такъв, какъвто съм си сега. Просто това е било едно укриване, може би продукт на времето, в което съживях тогава, което, нали, ме отклонило от пътя ми. Но след това аз си учих, завърших право, фармакология, сега в момента карам докторантура по история. Занимавам се с неща, които са стойностни, а не неща, които са преходни. Аз знам, че се занимаваш също така и с благотворителни инициативи. Да. Може да ми кажеш малко повече за това? Как започна с тези благотворителни инициативи и защо ги правиш? Тоест, защо другите да го правят това нещо? Също, защото ти го правиш, за да може би да дадеш пример на другите и те да го правят. Абсолютно. Абсолютно. Правя го първо за да дам добър пример на хората. И това беше... Аз исках просто да използвам моята известност в положителна насока. Тоест да има нещо, което да са хубаво, което да се постигне благодарение на моята известност. Аз станах известен 2016 година, когато фанах тези мигранти на границата и ги вързах с свински опашки. После лежах 4 месеца по домашен арест, имах огромна обществена подкрепа, но правителството, нали, се опита да смачка и тогава се тиражираше стотици пъти по всички телевизии, сайтове и така нататък. Това нещо, че едно време съм бил приятел на рижите и така нататък, че съм бил главатар. Да. Но това беше с цел да се очерни моята кауза. Да. Защото тогава даже ме даваха по Евронюс, по CNN и даже беше направено социологическо проучване, според което 75% от хората подкрепяха това, което аз правя. Тоест доброволните отряди на границата. Тогава се опитаха да ме изкарат едва ли не, че сме ходили да грабим мигрантите, което е толкова смешно, защото... Ти ако ги грабиш, ти няма да снимаш. Предполагам, нали? Първо, че няма да снимам. Като правиш нещо незаконно, няма да го снимаш. Плюс това, те мигрантите, никой не идваше с пари. Те си идват с една торба бисквити, енергийни напитки, минерални води. И като отидат в София, там имаше, аз даже и тогава продължих, нали, след като пуснаха от домашния арест, направих разследване, стигнах до дъното, какво се случва, нали, с тези мигранти, след като ги изпратят, като си ги вземат трафиканти, ги изпращаха тогава в София, на Лолов мост, на улица Мария Луиза, точно срещу миграцията, там има много хостели.
И тогава стигнахме до това, че има един Western Union, едно Change Bureau, един Мишо Арабина, който от години и години работи с полицията и реално те си отиват и си получават карти, които после получават дарения от специални организации от Катар, организации от Саудитска Арабия, соросоидни организации от Европа, Америка за България и така нататък. Но те реално не идваха с никакви пари. Те си получаваха тези неща, буквално когато отида в София. И това беше защото не ние сме гърбили някога мигранти или сме грабили, ами гранична полиция години наред преди това ги грабеше и затова имаше хора, мигрантите знаеха, че няма как не трябва да влизат в България с пари, защото така или иначе ще им ги вземат граничните. Те всъщност емигрантите, бежанците от кога започнаха да влизат в България? Преди 2016 или тогава бяха започнали? Значи аз първо искам да кажа, че аз нямам нищо против бежанците. Ние бургазлийци, по-голямата част от нас сме тракийски бежанци. Тук Бургас Бургаския окръг е бил много слабо населен. Бургас е бил един малък град, който се е станал по-голям град по време на Източна Румелия, като главно пристанище на Източна Румелия, но е бил съвсем малък сравнение и съвсем слабо населен в сравнение с останалата част на България. Тракийските бежанци са главно населени в нашия район. Тоест голяма част от нас, ние сме бежанци, тракийски бежанци, но ние сме истински бежанци. Ние сме гонени от турската армия с семействата и сме дошли тук да търсим подслон и утеха. А тези, които идваха тогава, не бяха бежанци. Те бяха само мъже, млади, работоспособна възраст, между 18 и 35-40 години, без жени, без деца и минаха през зелена граница. И основното, нали, ако бяха нормални хора, ако бяха културни, да приемат нашето гостоприемство, никога нямаше да имаме нищо против, да идват. Но 2016 година, ако спомняш на много година, какво направиха? Изнасилваха стотици жени в Кьолн, в сумати европейски градове, имаше погроми. И това нещо накара ние да организираме такива доброволни отряди и да отидем на граница, защото... това ви подбуди. Това подбуди вашите действия. Абсолютно. Това беше на Нова година, случаите на Нова година в Кьолн и в много други европейски градове, които се случиха тогава. Аз до тогава аз съм водил спорове с хора, които са против бежанците. И аз съм ги защитавал и съм казал, че ние, бургазлиите, сме голяма част. Всъщност ти не си против бежанците, ти си против мъжете, които идват с цел да правят порази. Аз съм против икономическите мигранти, които са дошли тук не за да се впишат в нашето общество, а за да налагат техния шериат. Аз съм против това. Иначе, ако те дойдат, работят, не извършват престъпления, не изнасилват жени, какво против да имам тях? Аз съм имал приятелка, дълга, сериозна връзка с ливанка. С сирийка, с негърка и с последната беше, тя от Ливан ли беше, или от Сирия? От тези арабски. От три арабки, с три арабки съм ходил и с една негърка. И така връзки, не само един път. Да. И съм ги обичал. Аз в Германия, когато живях, България не е така, но в Германия, когато живях, Германия наистина ги прие семействата. Покрай семействата имаше и доста мъже. Някои наистина направиха големи порази, но пък между тях имаше и стойностни хора, където наистина бягат от войната. И там те ги учиха на език и ги пуснаха по фабриките да работят и те все още работят и водят добър начин на живот. Но според мен тези бежанци, които са добрите бежанци, те си не минаха през зелена граница. Те минаха през гранично-пропускателните пунктове, казаха: добър ден, аз съм бежанец. И те ги пререгистрират. Но той не е бежанец. Той идва без паспорт. Как да отиде на граничния пункт да каже: аз съм бежанец? Никой няма да го определи за бежанец. Той е икономически мигрант. А голяма част от тях са хора-терористи. Хора, които са били в крайни организации ислямистки. Които даже по пътя, знам, че за Европа са избивали много християни. Така че това бяха мотивите ни и най-вече защото съм и баща на дъщеря. Аз съм баща на дъщеря и това е и личен мотив имах за това нещо. Ти сега, като каза християни, дядо ти е бил поп, спомена, и е направил толкова много хубави неща за града, за Бургас. Дал е дома си да се построи първото училище в Бургас.
българско Да, училище българско, Бургас, защото той е имал и други. Ти вярваш човек ли си? Вярваш ли в Бог? По принцип съм вярващ, но аз вярвам, че няма християнски, мюсюлмански, будистки, хиндуски и така нататък Бог. И той е един. Да. И той е в нас. Може би някои го наричат природа, някои го наричат Бог, но това е... но вярата, аз повече вярвам в самата вяра, а не в това, че ще умра и ще отида в рая или ще отида в ада. Това са повече такива крайни възприятия, като мюсюлманите, които смятат, че колкото повече неверници се убият, ще отидат в рая и там ги чакат девиците. Не, аз съм на принципа, че вярата ни обединява, вярата ни прави по-силни, вярата нас сплотява и вярата ни прави добри. Защото нашия морал е свързан повече с религията. Примерно нашия християнския морал е един, мюсюлманския морал е друг, буддийския морал е трети. Те почитат всички цветя, животни и така нататък. Да. Но нашия християнски морал, който ни е накарал да бъдем добри, да си гледаме децата, да си обичаме жената, да ни убиваме и така нататък, това е положителното от вярата. Да. И тази вяра не е съхранила реално, защото ние чакаме да бъдем асимилирани от Османската империя, ако ни беше вярата. Да. Така е. Наистина има сила, която ни движи и тя се нарича Бог. И Бог е един. Ти си много прав за това, което каза. Бог е един. По-скоро хората трябва да търсим кой е Бог. Връзката с Бог трябва да намери всеки един човек, за да има добър живот. Точно, да. Ти скоро повярва, поне аз така мисля, че можеш да станеш културист. И стана. Да. Видях постове във Фейсбук и снимки. Как реши, какво те накара да предприемеш съвсем ново начинание за теб? Културизъм. Ами аз си тренирах постоянно. Да. Аз си тренирам от години. И в залата, където тренирах преди, постоянно ми казваха, що не се пуснеш на състезание, страхотна форма, си ще ги победиш. Аз в началото... Хората видяха потенциала в теб и... В началото си казвам, къде ще се пускам тук? То не е мъжко сега тук да те оценят по красота и така нататък, защото аз съм с малко по-стари разбирания. Но в един момент си казах, че би било глупаво да имам тези възможности и да ги пропусна, защото пък баща ми каза, че не е важно в този живот какво си можел да направиш, важно е какво си направил. Да. И затова реших... Не е важно какво си можел да направиш, а какво си направил. Да, това е важното. Защото всеки може да каже, аз можех това, аз можех това. Но защо го направи? Точно така. Това, което сме направили, това не изгражда като личности, а не това, което сме можели да направим. Точно. И затова реших да се пусна, пък взеха, че ме оцениха. Станах втори на мъжка физика, станах втори на класическа физика, това е културизма на Арнолд Шварценегер, който не е прекалено масивни, и втори на културизъм, на обикновен културизъм. На първите две състезания, на първите две дисциплини смятам, и те всички ми казаха, че бях по-добър, но позинга, защото да позираш, да покажеш тялото си, аз бях слаб, аз бях го игнорирал това нещо. Може би си е личало, че за първи път се качваш, да позираш. Да, доста. Аз бях супер дървен. Те казват, обърни се, аз се обръщам наляво. Те казват, обърни се назад, аз се обръщам отпред. Те застават така, аз заставам и така, и съдята ми прави така. Така ми прави. И то си личеше, че... А пък за културизма нема и аз, защото аз не мога да бия Бикраси. Бикраси с този културист, той е институция в културизма. Но тогава пък ме надъхаха стари треньори, които имат много подготвени състезатели, включително хора, които са се явяли на Мистер Олимпия. И имаше един такъв треньор, който аз така пак както на тебе ти му казах, нали мога да ти да си говоря, цял ден вечер ти говоря на ти, чак сега те питам. И той ми казва, и аз тръгна да му обяснявам както на теб. Че не съм имал намерение, ама на майта съм се пуснал, защото хората са ми казали, че съм в добра форма и той вика, каква форма в добра? Ти вика си направо скандален. Вика, качи още 10 кг и се пускай за профикарта в културизма. Да. И ми пусна тая муха, пусна ми мухата и сега в момента се готвят за профикарта в културизма. Елала, желая ти успех, да станеш първи. Благодаря ти. Вече съм в период на качване на мускулна маса и съм загубил може би малко релефа, но до лятото съм с дълбок релеф и ще се виждат всички детайли. Супер. Коя е най-голямата трудност, която си преодолял в живота? Аз виждам, че с всичко лесно си се справил. Лесно
си преминал през всичко, но имал ли си трудности в живота? И ако си имал, каква е най-голямата трудност, която си преодолял? И може би, когато почина баща ми, беше може би най-трудният период в моя живот, защото той беше като мой наставник, мой учител. От неговата оценка означаваше много за мен. Той също се е занимавал с политика, както и аз тръгнах да се занимавам с политика след това. Но той също като мен е бил идеалист и в политиката идеалисти нямат шанс. Нямат шанс. Системата ги смачка. Да. Никой не иска да се занимава с идеалисти, защото ще им развалиш далаверите. Те там са събрали да си правят далавери, да крадат. И една птичка пролет не правят. Да. Тая птичка ще дойде да им развали гнездото, разбираш ли? И те махат. И те се обединяват всички. Махат птичката. Да. И той ми даваше много съвети, правилни, много неща. Той реално ме запали по историята още от малък. Като бях може би 5-6 годишен, като много мъничък. Той ме взимаше в стаята, в неговата стая и ми пускаше исторически филми, пуска за по 10-15 секунди, спира на пауза и ми обяснява половин час. Да. И така ме запали. Запали ме много по историята и в момента аз висшето ми образование е право едното, другото фармакология, но аз мога да кажа, че макар че и двете съм ги завършил с отличен, мога да кажа, че имаш две висши образования? Да. Не едно, аз мислих, че само едно имаш. Не. Две имам, право и двете са магистър. Право магистърска степен и фармакология магистър, защото и двете не могат да бъдат бакалаври, двете са само магистър. Да. Но аз мога да кажа, че историята я разбирам повече, отколкото и двете. Защото просто това ми е страстта. Страст към историята. Супер. Вярно ли е, че има филм за теб? Ами да, в момента още не е излязъл, но скоро, наистина, очаквайте го. 2017 година, когато стана този случай с мигрантите, тогава го тиражираха по Евронюс, по CNN, тук 2 седмици всеки ден го даваха по новините. Това едва ли не голямата, такова съм направил много лошо, че съм фанал някакви хора, които се извършват престъпления, защото реално преминаването незаконно през границата е престъпление. Да. И всеки гражданин може да, когато види, че се извършва престъпление пред него, да залови престъпника и да го предаде на органите. Да. Но тогава ме изкараха най-лошия, най-черния и това нещо е стигна до... Може би всяко зло за добро, дето има една дума. И тогава, между другото, не е само един филм, първо тръгнаха да правят филм Канал 4, Channel 4 от Великобритания. Идваха тук двама англичани, се обикаляха с мен постоянно, даже по едно време не им отварях, идваха, звъняха на вратата. Да. Те бяха много нахални. Да. Аз не мога да свърша работа, те чукат и чува пита. И тогава обаче пък не знам какво стана, отрязаха ги и не излезе този филм въобще. Да. Повече нито ги чух, нито ги видях. Но сега този филм скоро се очаква да излезе, нали? Да. От 2017 година. Как се казва? Светецът и грешникът. Светецът и грешник. Да. То е продукция, българо-сръбско-немска продукция. Ако може да те опиша с две думи, това ще да бъде. Светец, грешник. Да. А той в самото описание на филма пише, Тоест не тебе, а твоят живот. Да, точно пише, че животът ми бил по-странен от въображение. Да. И общо взето повечето неща, които се случиха, те бяха с мен, като ме стреляха. Тоест те не бяха с мен, но на следващия ден в болницата дойдоха веднага. Общо взето всичките неща... Кога сте стреляли? Може ли малко да ми разкажеш за това? След като фанах тези мигрантите, станах доста известен. Почнаха да идват тук националистически организации от Германия, от Билд идваха, от журналисти, от всякакви ми взимаха интервю. Но аз тогава се задуших с няколко организации от Германия и от Австрия. Едната е Пегида, ако си ги чувал. Не. Тя е много така националистическа организация. И няколко пъти ме каниха няколко пъти ме каниха в Германия, в Швеция, нали. И тогава се стигнало до тези двамата режисьори. Те са преценили, че съм интересна личност, дойдоха, свързаха с мен. Те са двама българи, които
живеят в Германия от 92-3 година. Единият е преподавател в един от немските университети по телекомуникации. Да. Той е бивш служител на БНТ, доста известен, Борис Лисподов се казва. Те почнаха да правят филм. Общо взето повечето интересни неща, които се случиха с моя живот след 2017 година, те са ги филмирали. И вече е завършен филма. Монтажа, доколкото знаме, вече към самия край. И очаквам другия месец да ме викат в Сърбия, в Белград, да го гледаме на кино. Супер! Преди да го пуснат като продукция. Сега, минала 2023 година спечелихме награда в Загреб за, как се казваха, незавършени филми, пост-продукшн, нещо беше. И сега, доколкото знам, в Франкфурт или в Кари ще ходят пак на някакво такова изложение или нещо от род за филми. Значи действат хората. Да, те са наистина сериозни. 200 000 евро е бюджета. Ти знаеш кой те е стрелял? За мен няма никакво съмнение. Значи, след като направих тези организации, ходих няколко пъти в Чехия и тогава в Чехия, в Прага, се запознах с един, и той е българин и той взе да ми разказва. Аз вика, съм от едно време, вика, ние още едно време с Карамански бяхме тук. Ти нали знаеш, вика, че Бойко вика беше тук. Вика с нас, вика, и беше 8 месеца в ареста в Панкрац. В Прага? В Чехия, в Чехословакия. В Чехия? Да. Тогава още Чехословакия 90-та година, 91-та година. 90-та или 91-та, едно от двете. Тогава и ми разказа, нали, за този случай. След това ние се върнах в България, нали, публикувах, че съм научил тази информация, нали, тя стана много мейнстримна, много, нали, хора четоха. След това фанах един журналист на Бивола, той ми е познат приятел, тръгнахме с него заедно в Чехия да дирим документи, доказващи, че той е лежал 8 месеца в Панкрац. Панкрац е един... Че Бойко Борисов е лежал? Да, той е лежал в Панкрац. Панкрац е един чехословашки затвор, който е бил още по време на Хитлер, по време още на Хитлеровата окупация, но е такъв мафиотски затвор. И тогава, 2090 или 1991 година, с Карамански, цялата бригада, там са крали коли и Бойко е бил някаква отцепка. И те тогава са го арестували заедно с тях, но след 8 месеца са ги екстрадирали всички в България и не е имало последствия за никой. Само Карамански е лежал няколко месеца в затвора, но след това го пускат от цялата организация. И тогава ние отиваме да го потърсим тези документи. И се връщаме, нали, през това време си публикуваме лайфове, за какво сме там, какво сме открили и така нататък. И се прибирам се в България, лягам да спа вечерта, на другия ден отивам да тренирам и на връщане от тренировка. Тук в Бургас? Да, в предкъщи. Пред вас? Да, предкъщи. Пречакват ме, направо от храстите изляха 2 или 3 с пистолети и взеха да стрелят. Имам 8 куршума в мен и бая по коли, по дървета. 8 куршума имаш в теб? Да, 8 куршума имам в мен. Не знам, Господ ме е спасил, защото аз познавам хора, дето от един куршум обиколиха света, за да им правят операции, пък при мен 8 куршума само мускули са оцелили. Не знам какъв е този късмет. Успях, нали, да се отърва тогава, защото още като ги видяхте, казаха, стой, ни мърдай полиция и взеха, полицията ще ме чака пред къщи. Да те стрелят. Добре, че мислиш бързо. И тръгна да бягам на зигзаг, те стреляха там за сумати куршуми, имаше по дървета, по коли, но се спасих тогава. Как се спаси? Как ми избягах на зигзаг. През едни дървета, през това ще... Ама те с куршумите в тебе и... Те ме запукаха с куршуми, ама те... Аз буквално бягам, той има, пред къщи има едно нещо като горичка малко. Такова. То е едно паркче. И аз тръгвам да бягам там и се навеждам през дърветата. И те куршумите, които са по-надолу, влизат всичките по крака, по това. А пък те, които са по-нагоре, повечето се оцелиха дървета и клони. Да. И успях, нали, да се отърва, избягах и ситуацията е много идиотска, защото представи си, аз съм си пред входа, те тръгват да стрелят, аз тръгвам да бягам и буквално пред една патрулка КПП, която е спряла, нали, даже имаше една кола, да е спряла и не е обърната с гръб, с панорамното стъкло към стрелбата. Се случваше всичко това и аз, нали, бягам нагоре и те буквално пред патрулката стреляха. Продължават да стрелят. И явно видяха патрулката и избягаха. Полицаите. Нищо не направиха, човек. Те ги е страшно. Нищо. Аз стигнах на ход, стигнах до патрулката и се качих в дясната кола и им казвам, карай.
и ме закараха те до болницата. Това Да. направиха единствено, че ме закараха до болницата. После, докато ме оперираха, нали, което за мен доказа на 100%, че поръчката е от правителството, а не е, нали, някаква случайност, беше начинът, по който потулиха случая. Излезаха с прес-съобщение, че едва ли не е станала някаква престрелка пред къщи, аз съм се бил едва ли не скарал с някой пред дома ми. То е смешна работа. И на следващия ден, като дойдоха журналистите, полицаите изгониха журналистите, докато на мен ми правят операция в интензивното ли, къде е там операционната, те правят обиск на моята кола и обиск на апартамента ми. И идват в болницата ми стая да ми искат да ми взимат тест за наркотици и какво беше още, забравих. И те неща докараха до абсолютна увереност, че това никой не може да си го позволи това нещо, първо, нали, да го направи, нали, има хора, които могат да го направят, но да го смачкаш по този начин, да имаш такова влияние, това могат само те да го направят. И после, след 5-6 месеца някъде, прекратиха делото, защото ще, нали, не можали да ги намерят и ходих, нали, да ми предявяват материалите от разследването. То беше страшен смях. Нищо не са разследвали, може би. Абсолютно. Изкочил някакъв анонимен свидетел, който сигурно е колегата от съседната стая, и той казал, че бил чул, че някакви там са били карали, защото едва ли не аз съм имал отношения с нея. С някакви гаджета, обаче той има оръжие. Да. И после привиква тая, обаче аз чета името й. Чукам във Фейсбука. Никога при живота си не съм я виждал. Никога. Не само това. Да. Аз не само, че не е мой тип. Аз да ми се сложи, никога няма да правя нищо с нея. Честно ти казвам. И те, като ги видях тези неща, ми стана 100% ясно за какво става дума. И така. Да. Доста впечатляващи истории имаш. Сигурен съм, че имаш още много неща да разказваш. Може да седим тук до сутринта да я разказваш. Можем да направим по-нататък преди лятото втора част на видеото. Бъдещи планове имаш ли? Освен това нещо, всичко това, което го правиш и си толкова натварен, имаш ли нещо ново, което смяташ да правиш? Новите неща, които са в моята програма, са това да взема профикарта в културизма. Супер. Да се явя в момента на републиканското по бокс, защото ще ставам на 40 години и после 40 годишна възраст не може да се явяваш на републикански първенства. А пък аз не бих участвал на гала вечер поради причината, че за мен е унизително за мъжа да ходи да се бие като хората седят като там, животно, пият, а пък те хората седнали си пият с приятелките, докато на републиканското е съвсем друго. Там училче отбори, с треньори, с това всичко, състезателната обстановка е съвсем различна. Всички отиват там на състезания. Докато там те всички са събрали да пият, да забавляват и като... да гледат цирк. Да, като гладиатор. Да, гладиаторите, едно време за мен това ги забавлявало хората. Ама гладиаторите са били роби, ние не сме. Така е, много си прав. И другото, което ми е плана, извиняй, че се прекъснах, е, че в момента завършваме една фирма за IT. Ще създадем с един девелопър. Аз ще разбирам от SEO оптимизация, той разбира от кодиране, от девелопмент. И скоро ще пуснем тази фирма и ще започнем с сайта. Започнеш да занимаваш сайти. Да, ще почнем да правим сайтове, да. В Бургас просто това е много голям дефицит. Слабо е, изключително голям дефицит е в България, в Бургас специално, и смятаме да запълним тази ниша. Надяваме се, нали, да сме добри и хората са доволни от нас, но ние ще дадем всичко от нас. Какво послание би отправил към нашите зрители? Към нашите зрители, към вашите зрители ще направя следното послание. Никога не се отказвайте, никога не падайте, никога не се молете. И силата е във вас. Трябва да просто тая сила да бъде насочена в добра насока, а не да бъде с силата да правите злини. Да. Защото силата може да бъде хем положителна, хем може да бъде и разрушителна. Да използват капацитета, който имат за добри неща. Точно така, да. Да са полезни на обществото, за да могат един ден децата им да се гордеят с тях
и да има, един ден като ги питат, да им кажат, че е имало смисъл да живеят. Защото ако един ден, като умрем, децата ни кажат, че сме били боклуци, за какво сме живели? Да. Имаме също така и въпрос от предния гост. Да. Също така и ти ще дадеш въпрос пък на следващия гост. Да. Но първо ще прочита въпроса от предния гост. Дали имаш мечти и какво би дал от себе си, за да ги постигнеш? Ти имаш много мечти, но какво би дал от себе си, за да ги постигнеш? Аз винаги давам всичко от себе си. Всичко? Винаги е било така. Не съм от хората, които се пестят. Не съм от тези хора, които като се отраскат и отиват на лекар. Да. Аз съм малко самоунищожителен, но съм целенасочен. Смятам, че когато си поставя нещо за цел, нищо не може да ме спре и няма неща, които да са ми припани камък, за да ме откажат. Правиш всичко възможно, всичко от себе си. Точно така. Докато стигнеш. Да, но не всичко зависи от нас. Ние правим какво трябва, но да става какво ще. И това го има. Ще помоля да зададеш въпрос на следващия ни гост в подкаста. Каквото искаш. Ние ще му го зададем накрая. Каквото прецениш, можеш да го питаш. Не знаем кой ще бъде следващия. Така че, каквото решиш. Към следващия гост мога да задам следния въпрос. Какво бихте дали от себе си, за да бъдете добър човек? Какво бихте дали от себе, за да бъдете добър човек? Много добър въпрос. Какво бихте се лишили, за да бъдете добър? Много добър въпрос. Благодаря ти, че беше мой гост. Радвам се, че говорихме с тебе. Тоест ти говори, аз те слушах. Надявам се с това видео да помогнем на много хора и да дадем добър пример на хората. Да бъдат по-добри, да използват всичко, каквото имат, с каквото разполагат за добри неща. И аз се надявам това да е положително и хората да го възприемат по този начин. Всеки човека, всеки ще го възприеме по различен начин, но се надявам да намерят положителната нотка в думите ми. Да, и ще следя дано да успееш в културизма, ще се радвам много. Ще правим всичко възможно, да става какво ще е. Супер!